Отново сме тук да си поговорим. Дай да видим сега. Какво ще ни кажат разчетата? Значи, едното е задължение. Това е ключовия фактор за създаване на надежни, успешни отношения. А другото е взаимен пламък, което казва, че родствените души притежават сходни черти на характера. Думата задължение е много силно натоварена с негативно значение и общо взето се приема като някаква свръхотговорност и нещо, което трябва да се случи на всяка цена, което не мисля, че тук е точно така. Тук е по-скоро да си отговорен. Може би задължението, отговорността не е към всеки, не е на всяка цена. Това е там, където си пратен и където трептиш. За взаимно намерение, с взаимен стремеж може да се постигне така определен вид синхронизация, за да може да има обмен. Но иначе там, където тече обмен по естествен начин, там е по родство. Да. По фрактал. Дай още по една карта, задължение. Дайте. Да видим още алтернатива на задължение. Ето, алтернативата на задължение, възхищение. А сродството ни дава подсказка как да тече процес. Жокера. Иска се осъзнатост. Осъзнатост. Не можеш да останеш там, където човека не иска да се променя. Виж какво излезе. С другите хора, императрицата. Тук вече не работим с ума. Не, тук е само през сърцето. Тук е само през сърцето. Дойде Супер Марио 2.0. Стари разбирания не работещите просто не могат да преминат нататък. Иска се пълно изменение на това, което е било до момента. Каква става отговорността през новата енергия? Първо, към кой си отговорен? На първо място към себе си и Бог. Какво означава да си отговорен пред себе си? Аз мисля, че първото най-необходимо условие е честност. А как ще стане човека честен обаче? В първата част, почвайки нашия разговор, избрахме да сложим 4 посоки на разговор. Ние го наричаме дръвчетата. Страните, които се очертаха, бяха отговорност, възхищение, бяха взаимоотношения с родни души, бяха подсказките по пътя. И започнахме да строиме нашите мисли. Оставяме Вселената да води процеса и се доверяваме на Таро. Аз мисля, първото условие е честност. А как ще стане човека честен обаче? Това си е изцяло... Не, това не е работа на никой. Това е качество, което... Това е новата... Това е като новата основа за всичко, което ще бъде от тук нататък. За да ни бъде основа, това означава, че преди това всичко друго трябва да е променено, разрушено, изяснено, просветлено, осветлено. То нали така? То нали така? Казват, камък върху камък няма да остане. Но това не е за да се плаши зрителя, това не е за да се плаши човек да каже, и тия веща е зло. Не, просто няма как. Едното става оперативно важно, основно важно. И е необходимост. Ако иска човек да тръгне в тази посока, в посоката на новото време, защото има и друг избор. Да продължиш в старото, което е било до сега, където си стигнал, само че там вече тръпнението е различно. И там идва... Но човека остава със свободно. Десен крак, ляв крак, десен крак, ляв крак. Ако десният крак казва честен, левия крак какво трябва да каже? Левия крак трябва да каже смелост. Трябва да си смел, за да бъдеш честен. Трябва да си смел, за да проявиш себе си. Това да застанеш зад действията, постъпките, думите и емоциите си. И тогава можеш да се изправиш с честност и смелост. Но първо ти трябва да имаш разбирането за какво ти е това нещо. И тук пак идва отговорността към себе си. Това, с което започнахме реално. Това се замислих, че... А всъщност има ли последователност? Защото пък май няма последователност и едното винаги ще води след себе си нещо друго, което да разкрива по-голяма картина.
Кое е първо, яйцето или кокошката? Или кокошката. Дали първо е импулса да искаш да влезеш в новото, или първо е наситил си по стария начин и вече не можеш така. Да. Или всъщност първоначално това е път на душата, качество на душата, която знае, че е дошла тук, за да направи преход, своя личен, собствен и може би да подкрепи чужд преход към ново начало. Напълно е възможно, вече има и такива помощници, които никак не са малко. Значи, първо идва нещо, което носи душата. Нещо, което идва с по-различен вид промисъл. Програма, предопределение. Да го носиш в себе си. Качество. Ето качеството. Да го носиш в себе си. Качеството. Къде ни беше качеството? Мислиш ли, че всички го носим в себе си? Не може, Алекс. Не може. Защото, казват, че земята е училище. Ти имаш ясла, имаш детска градина, предучилищна, първи клас, абитуриент, абсолвент. Да, и от яслата трябва да имаш възможността да минеш към детската градина. Дали пак се основава на избор, но тук говорим за носенето. Нямаме нужда от утопия. Аз така мисля. Няма нужда от утопия, всички са такива. Не са всички такива. Не са всички наработили в себе си тази готовност и възможност. Не са всички така. Готовността и възможността, да. По-скоро на мен въпросът ми беше дали го носят, без значение дали наработено или не. И да кажем, случва се следното нещо. Човек, който до сега не се е замислял, попада на някаква информация. Ако не носи този заряд в себе си, той изобщо няма да го докосне по никакъв начин. Но ако го носи, то някъде, в някакъв момент, в някакъв етап от неговия живот, когато човека е готов, ще го пробуди. Но пак трябва да е в естеството. По-скоро това ми беше просто. Дали в естеството си смяташ, че всеки има възможност за това? Аз не мога това да го смятам, Алекс. Не мога да го смятам, но мисля, че не всеки може да се събуди. Не е работата на всеки да се събуди. На едно дете в първа група в градината му е работа да се научи да ходи самичко. И да не ходи в памперс. Нали така? Не всеки въплътен има за задачата да постигне точно определено нещо точно сега. За всеки това е училище. За всеки задачата е различна. Етапа, до който е постигнал задачата си, етапа, до който е в готовност да събуди истинността в себе си. При всеки е различно. Не може да сме максималисти, Алекс. Не можем толкова много истинство. Искам ли се за всеки да има светлина в тунела? Искам ли се хората да искат да има, да търсят? Обаче се прави, че не всеки има готовността за това и в крайна сметка, кои сме ние, че да определяме? Не е само готовност. Това просто не може. Нали, затова още в писанието е казано, не давайте на прасетата бисерите. Тук не искам да съм груба към аудиторията, не искам да си мисли някой, че го обиждам. Но просто бисера не е за всеки. Никога не е било за всеки, откакто свят светува. Не е идеята да е за всеки. Но идеята е, че когато човек е готов, той вече върви по пътя и събира своите бисери, за да си направи своя нанес. И то в нашата традиция колко песни има за нанес, броеници. Това е много голяма символика. Не може за всеки, Алекс. Не е нужно да е за всеки, защото
Иначе няма да има разнообразието, чрез което човека да се ориентира. Защото преди да постигне своята честност, той трябва да придобие способността да се ориентира. Да има някакво такова, как му викахме, радар, вътрешния компас. Нали така? И в последствие този радар и вътрешен компас ще му помогне да се свърже със своето мерило за честност. Първо ще е външна честност. Това е примерно 3-4 клас. Айде, 8 клас. А после вътрешна честност. Там в университет. Там е чистия живот, нали? Чистия когато започне да се проявява мъдростта. Не може по друг начин. Защото единствено когато имаме честност, ние може да започнем да влизаме в взаимодействие с околната среда. А околната среда сме ние самите. Ние създаваме. Не може да седиш и да си в каквато и да е друга категория, освен това да приемеш и да си честен. Съответно, като нещо не приемаш, ти е да имаш смелостта, дразновението, коража, вярата, волята. Това всичко са някакви такива неща, които ще те вкарат в действие, да променяш неща, но трябва да имаш смелост, колкото и да те е страх и колкото и да изглежда тъмно, да го направиш. И в новото време това е в определен вибрационен контекст. Това не е да имаш смелостта да тръгнеш да работиш като наказан в определена нисковибрационна работна среда, за да имаш модерна кола. Там стават други ценности, други търсения. И съответно приоритетите са различни. Разбира се. И тогава задължението към тебе на първо време да си честен към това, кое е нужно за теб, коя е твоята потребност. Честно, аз просто имам нужда да пия вода. Имам нужда от вода. Аз нямам нужда от самолет. Би било бъде. Ако имам и къде да го паркирам. Да. Това нали така казват. На Юпитер проблема му е, че ще те награди с един хеликоптер от лотарията. Имаш хеликоптер, но нямаш гараж, където да го паркираш. И то тръгват нещата наопаки, нали? Вместо да му се радваш, почваш да му се плашиш, какво да го правиш то и нещо, то с подарък. Но трябва да ти служи. Трябва да отговаря на това, което е нужно. И тук вече са много, освен потребности, честността, за да можеш да преодолееш там, където ставаш консуматор, там, където прекаляваш, там, където е дисбалансиран, там, където няма хармония. Там са много места, където няма хармония. Да, и тогава пак се връщаме към задължението и отговорността на всеки един, към самия себе си. Окей. Тогава каква става отговорността ти относно хармонията? Ако примерно, нали, говорим за отговорност и говорим за хармония, как ще ги свържем? Как сме Моята отговорност да достигна или да поддържам хармонията, която, или да кажем тази вибрация, която ме кара да се чувствам хармонична, или това действие, което ме кара да бъда на това ниво. Да. Но става много по-лесно, когато си на първо време честен към себе си. Ако аз считам, че в момента една почивка до Малдивите ще ме вкара в пълна хармония, аз наистина ли съм честна за възможността да бъда изобщо в хармония в момента? Че търся такъв тип външен фактор. Или моята честност изисква да се изправя пред това, кое създава лъжовна перспектива в мене. И точно така съм си го поставила като ограничение.
Може би тук, ако кажем, най-голямото ми желание за момента е почивка на Малдивите. Това е наистина пожелание по такъв един вътрешен порив. А тук ще е различно, нали? Тук не го слагаш като оправдание пред нещо, което... Не го завуалираш. Не го завуалираш, не скриваш с това нещо друго, което изисква да се изправиш и да кажеш, това ми пречи да съм хармонична. Те са милиарди неща. То не е случайно. Вече започнаха толкова много хора да водят семинари, лекции, да се опитват от някъде да изчистват тези стари вкаменелости. Едно по едно да отпадат нещата. То вече много се преливат, много се преобразуват двата етапа, двете фази в живота. Видите, кое е първото, яйцето или кокошката? Не може да се каже. Гледната точка. Петела. Да, може би за това задължението. Мането е винаги едното в взаимодействие с другото. Това е като левия крак и десния крак. Абсолютно. Не може да имаш новото време. Което, само извинявай, че те прекъсвам, новото време е тук и сега. А не някаква химера след 150 години и 200 години. Тук и сега. Вече. Но момента, в който се стигне до тази... То е толкова наситена енергия, че повече по стария начин не може. Не може по никакъв начин. Там е наистина камък върху камък неща. Тогава се тръгва в името на това не да махнеш дразнителя, а да махнеш изобщо цялата лъжовност, която те е довела всичките ти прераждания до тази фаза вече не могат. Тук не се работи на ниво моята детска травма на 13 години и 6 месеца. Тук се говори за тези тежести, които са провлачени много хилядолетия, които вече обаче така им се случва, че в новата енергийна структура те не могат да носят форма, която да се прекача върху човешкия дух. Тоест, новата енергия автоматично върви с това, че старите тежести отпадат. Когато човек влезе в тази нова честота, единственото, което се изисква е честност и готовност да маха всичко, което не отговаря на истината. И оттам насетне няма да има готвите воденичните колела зад гърба си. Те имат друга функция. Те са за друго съзнание, те са за друга енергия, те са за друго време. В новото време тя ги има, те са фактология, но те не са функционални. Добре. Те нямат тази приложението. Тогава остава друг вектор. Нали? Тогава вече сме в друг фрактал, който естествено от само себе си не притежава тази способност да влачи, да тътри след себе си тежести, които спират прочита. Ние вървим към възхищение. Нали така? Да се възхищаваме. Възхитата, това е повече от да цениш. Нали така? Всъщност, аз така го разбирам. Да, възхищението е още по-силно чувство, отколкото благодарността. Да се възхитиш на промисъл, великолепието, на необятността. Благодарим от лично ниво. Добре, сега не ми се свали главата до кръста, но се възхищавам, че е предопределено да имам такъв опит. Това е преклонение. Това са
Може би сега, не знам, за мен има такова значение думите, Алекс. За другите хора думите са с друго значение. Аз разбирам възхищението като благоговейно чувство. Така че всеки е свободен да го сравни така, както го почувства най-близо до своята истина. Да. Естествено. Аз го разбирам така. Като нещо по-голямо от тебе. Нещо, пред което да се преклониш. И аз така си мисля. И си мисля, че тук в новото време, в новата реалност, това много финно, много чисто трептене, нали, благоговейно възхищение, благодарност, преклонение. То е свято, то е близо към едно сакрално, съкровенно чувство на душата. Това е фокуса, който може да движи нататък вектора, да задава посоката. Нали? До тук, до този момент са били нашите тежести. Пълна несвобода. Ние сме продължение на моделите, които са насложени от както свят светува. И от както ние съществуваме. Да, ето да, роботизирани, с ясна инструкция. Натискаш волюмето и волюмето говори. Той ме е досъл и волюмето ще каже точните думички, ама всеки път едни и същи, всеки път с един и същи заряд и всеки път с... Той. Няма нужда от това. Вече няма нужда. Има нужда в момента от това, до толкова доколкото това е много мощен мотив човек да тръгне да осъзнае своите вкаменелости и да е в готовност да ги пуска, да ги изчегъртва, да ги освобождава от себе си. Няма как. На този етап те служат, но те не са елемент, който ще продължи цялото прераждане или който ще се унаследява в следващите поколения. И тук е разликата вече. Разликата е много голяма. Отделно от това тия промени стават толкова бързо, че сега едно е точно след един месец ще бъде кораб. След един ден, времето тече по различен начин. Времето не тече, времето е на дупки. То няма поток, то няма време. Реално погледнато, в момента дори нуждата нещо да тече ни държи в времева линия, така да кажем. Все още няма как без времева линия. А жокетчето? Кое? Не знам, това, което ни води към истинската любов, да сме внимателни към знаците, които ни водят към истинската любов. Тоест, какво излиза? Излиза, че по пътя ние ще си събираме тези бисърчета, за които сме дошли тук, в името на истинската любов. За да постигаме дълбокото осъзнание. Да. Всеки за себе си. Дълбокото осъзнание за единството ни с висшите сили. Не може да се свържеме с висшите сили, ако сме закотвени в старите теми. И седим несвободни. Защото това ни държи там. Виж, може би в някакво друго време и в някаква друга реалност няма тема свобода, защото когато човек той е. За момента на нас, мисля, че това ни е основната кукичка и възпята потребност. Така както човек не може да изпита безопасността, може да има представа какво е тото и безопасност. По същия начин
Ние не можем да изпитаме свободата, може само да имаме представа какво е това да си свободен. Но всъщност, когато ти си и това е пълната свобода. Много, много добре се получава тук, като се замислиш. Много красиво послание, да. Посланието ни е много. Я да видим тази прекрасна, мощна пулсация на любовта, какво говори. Това е много интересно. Тук от всичките... Как можа точно това да излезе? Това е силата. Алекс, с каква хубава конфигурация. Много хубава конфигурация и всъщност това е чисто придобиване на чистата мъдрост. Обаче, за да я придобиеме, искам много сериозна работа. Това е истината, жението. Не е лесен път. Е изключително предизвикателство за всеки един човек, че включително и за тия, които са работили дълго време над себе си. Добре, ама темата е, ако имаш възхищение, наистина, просто императора падна. И това са три големи аркани. Това са три големи аркани. Императрицата, силата и императора. Иска се. И то, императрицата плюс императора дава силата. Не, грешко. Смятам грешно. Имаме женско-мъжко начало. Имаме женско-мъжко начало. И резултат. Само единствено тогава, когато си събран. Добре, това не е ли новото време? То е новото. Това за което говориме. Да. Но това е тук вече сам по себе си човека да е събрал и мъжкото и женското начало да ги обединил в едно. Като сили вътре в човека, които работят. За да може да има необходимия. Или да е готов. А защо пък да е готов да влезе в пълното взаимодействие с другото начало? Ти само тогава си готов да влезеш в пълно взаимодействие. През новия контекст, където може да си хитруваме колкото си искаме. Кой ще седи и ще хитрува? Помисли, капката съдържа целия океан в себе си. Значи, ако ти си интегрирал в себе си милосърдието, примерно, в целия океан има и строгостта, има и лекотата, има и това, има всичко. Тоест, ние реално трябва да разбираме така, дори да сме просто капката, тази капка съдържа всичкото в себе си. Това е потенциал, през който може да се проявим. Но ние сме тук да преживеем какво означава да си капката от океана, не да се преживяваме като целия океан. А като капката от океана са всичките възможности, което съдържа всичките останали аспекти. И нюанси на аспектите. Честността изисква да кажем, да разбираме във всеки един момент, че сме капката, а смелостта изисква да сме готови да проявяваме нюансите на капката, която е целият океан. Но всеки е капчица от океана. Всеки ще носи в себе си, в момента тая капка съдържа точно такова количество сол или магнези или водорасло или нещо си от океана, което е нужно да бъде извадено, осветено, изкристализирало. Това е причината хората да се обединяват, обаче само в това ниво. То друго вече ниво не остана. Другото, където се обединяваш по материален интерес, по нужди, по тежести, поради това да си играеш игричката, то това свърши. Алекс, помисли какво огромно количество случаи на насилие има в момента в отношенията мъж-жена. Навсякъде. Сега вече всичко е видимо. Да, те... Не може да стане скрипка.
Дали знаеш, твоят джезъл и твоята тояга, тези, които са готови да седат в своята лъжовна представа за взаимоотношения, те ще дадат тояги. Много. Тези, които са готови да творят по друг начин взаимоотношенията, връзките, взаимния пламък, те ще бъдат водени по друга вибрация. Да. Нали Вече така? става много силно разграничението на това, между другото. Много силно. Не може. Вече не може всеки, който претендира, че е много хубав, обаче тайно яде шамари вкъщи. Колко пък да е хубав? Нали? Всичките сме видяли красивите постове в Инстаграм. Ама това истина ли е за отношенията или за смислите, или за човешкото достоинство, или за човешкото предопределение? 80% от нещата. Или за отношенията дете с родител, или за всичките токсични семейни обстоятелства, които в момента са толкова задушаващи, че не можеш да се движиш повече през тях. Не можеш да се движиш в живота си през това. Излиза, че тук сега, нашето време, като капка от океана, приемаме, че в океана има на този определена честота и крайна лъжовност. Тя не работи. Тук всичко вече се съединява. Тук вече не може да има или това. То е съединено, обединено, изчистено, обновено, оживотворено. То е и така. То е инструмент за ново възрастване. В капката се съдържа реално и лъжата. Нали така? Но когато истинността в човека е толкова силна, лъжата се неутрализира. Нали така? Защото едното не допуска другото. Да. Това е същото като светлината и тъмнината ми. Вече всички казаха, че няма ни светлина, ни тъмнина. Нали така? Същото е. Въпросът е, в единия случай в доминиращото старо е било да има лъжа, да има позициониране, продуктово позициониране, да има фасадата. В другия случай да го има съдържанието, да го има истинността, да има... И то не е чисто съдържание, не е просто съдържанието, а то е съдържанието в еманация. Стремежа. Но стигаме до стремежа. Нито един малък аркан не ни помогна. Няма тук. как да говорим за много големи процеси. Продължавам тук. Подолу беше поп... Не, рицар чаши. И тук четвърти аркан, който излиза е света. Това е положението. Трябва да завършим процеса, за да може да преминем следващото ниво, следващото стъпало. Вчера, нали се говореше някакъв майстор, който как можа да ми влезе в пространството, но каза много умно нещо. Проблема, като влезеш в Малкут, е, че ти започваш да си в противоречие с това първично желание от Ацелут, където е божествена еманацията. Ти тук можеш да си позволиш дори да отречеш това божествено. Такъв е материалния свят. В момента оживотворяването на материалния свят означава да не можеш да изпитваш нищо друго, освен разбирането, че материалният свят е пълно отражение на духовния. Ние сме част от Създателя и сме създатели на своята реалност. В нашата реалност не може да има нищо друго, освен нови трептен. То пак не е от този божествен свят, нали? Рано ни е, но все пак сваляйки по-висшето трептене. Да, по-добре от миналата
За някой е по-добре, за някой е голяма трагедия. Факт. Зависи според избора. И според избора, и според това за колко време му вира главата. За днес спираме до тук. Очаквайте ни на 11 октомври с третата част на предаването. Ще се опитаме да сложим основни подсказки, които са изпитани и от Алекс, и от мен. Разчитаме и вие да давате своята мъдрост и споделяме. Единствено и само по този начин може заедно да вървим.